Добър вечер! Започва предаването Линия култура, което всеки вторник се излъчва от студиото на БНТ в Русе. Надявам се да споделите с нас следващия половин час. Ето какво ви предлагаме в това издание. Дискотека! Иванка Курвоазия на Три морета – най-новата постановка в афиша на Габровския драматичен театър. Община Свищов с поредица от коледни инициативи за жителите на града. Две нови книги разкриват историческите заблуди за бележития Рушчуклия Иваница Симеонов и братя Стефан и Иван Симеонови, градителите на Рушчук и Нова България. Благотворителен коледен базар в Русенския куклен театър набира средства за закупуване на бактерицидни лампи за културни институт. Специализирани художествени витрини и двоязични каталози представят произведения от постоянните експозиции на художествената галерия в Русе. Иванка Курвоазия на Три морета е най-новата постановка в афиша на Габровския драматичен театър. Спектакълът е изграден по текстове на мистериозната фейсбук героиня. Сценичната им адаптация е направена от режисьора Васил Дуевтайк. Негово е и музикалното оформление, като е използвана и авторска музика на Ян Руменин. Хореографията е на Светлана Цвяткова. В спектакъл участват актьорите Силвия Боева, Адриана Димова, Магдалена Славчева, Тони Христова и Найден Банчевски. Няма как да не се влюбиш в Иванка Курвоазие. Тя е събирателен образ на нашето време. Хамелеон, който синтезира в себе си ниското с високопоетичното, драматичното с ироничното. Така режисьорът Васил Дуев мотивира любопитството си към субекта, описващ сладко-горчивия абсурд на битието ни чрез статуси във Фейсбук. А неизвестността, кой стои за този профил в социалната мрежа, прави театралното предизвикателство още по-голямо. Тя за мен е страхотен образ, наистина, отвъд българския момент, отвъд локалните така проблеми, които имаме и това, че тя е герой на нашето време и на нашия паралел, на който се намираме. Я намирам за изключително силен литературен и театрален образ с богатството на това, че тя едновременно, когато изпадне в криза, тя винаги намира иронията, с която да се надсмее на това нещо, и текстовете ѝ са изключително заредени със страхотно сърце и страхотен хумор, което страшно много харесвам. Заглавието Иванка Курвоазия на Три морета е намигване към националистическите ни комплекси от една страна, а от друга. Тя постоянно кръжи по, както тя се изразява, около връстното на живота. И по някакъв начин при нас това се навързва с тези морета и тя избира различни свои реки, свои морета, в които да плува и където някакси да намери своята Америка или спасителен пристан, каквото искаме да го наречем. И някакси това са едни нейни избори. И по някакъв начин и числото 3 е навързано и с начина, по който спектакъла се случва. Нали, имаме едни такива три версии на Иванка. Тя при нас има 3 лица. Даже и повече, но да речем, че е така чисто визуално. Имаме 3 актриси, които я пресъздават в отделни моменти. И има и една четвърта актриса, която това нещо го дирижира. Самата Иванка Курвоазия много се занимава с ефекта на пеперудата, с това, ако взема този завой, как всъщност ми се измества живота и какво пропускам. Едното лице, едната съдба, която аз избирам, едното море, в което избирам да плувам и да търся своя спасителен пристан, може да ме озове в някакво корабокрушение, а другото има шанс да ме изведе до едно Шангрила, до някакъв рай на земята. Постановката Иванка Курвоазия на Три морета е амалгама между политическа сатира, хъплива самоирония и откровена равносметка за живота и всичко, което ни се случва, докато си правим други планове. Това е спектакъл за времето преди и след 90-те. Своеобразен летопис на прехода, който ни връща в спомените за дискохегемонията, яростно заменена от технопартита, детронирани от всеобхватния метеж на турбофолкасове и диви. Смешно тъжно е всичко и това е едно поколение, което е преминало през всички тези неща, защото ние дълго се насочваме към такава публика, около 40-50, които са минали през прехода, преживяли са абсолютно всичко, мътните години на 90-те, новите надежди, големите разочарования, абсолютно всичко. И нещото, което
може би продължава да държи хората. Това е основният мотив в представлението. Всичко ще бъде наред. Продължаваме напред. Освен че хубаво ще се посмеят зрителите, излизайки от залата, неминуемо ще се замислят. Върху себе си, сърцето си и да бъдат това, което са и да не приемат грешките, които човек прави в живота, като нещо край, умираме. Ами това нас ни прави по-големи хора, по-различни смисъл. Припомняме си едни неща и следващия път ние не ги повтаряме. Винаги има надежда в любовта. Това е основното послание. И ако човек намери любовта, забравя за всички граници, за всякакви разделения, за политически принадлежности, за расови дискриминации и така нататък и така нататък, той става толкова отворен и толкова освободен, толкова озарен от тази любов, че ако всеки намери тази любов в него, света ще бъде наистина едно по-добро място, независимо от всичко. С постановката Иванка Курвоазия на Три морета, режисьорът Васил Дуев и актьорите от Габровската трупа ще ви накарат да се вгледате в живота като в най-добрия капитал, с който някога ще разполагате. Представлението е на 17 декември на голямата сцена на Драматичен театър Рачо Стоянов. В следващите минути ще ви срещнем с русенеца Иван Иванов, който съвсем наскоро издаде две книги. Те, меко казано, преобърнаха сведенията и представите за едни от най-бележитите личности от миналото на Русе – братята банкери Симеонови. Кой е Иваница Симеонов и кой Иван Симеонов, разказва Ивелина Белчева. Ако проучвате историята на град Русе след освобождението, неизменно попадате на архиви за двамата изключително влиятелни и богати брате банкери Симеонови – Стефан и Иван, наричан от всички историци още Иваница. Звездата на амбициозните братя изгрява в края на 19 век в младото княжество България. Те идват в Русе от Велико Търново и тук основават своята банка. Двигателят в техния бизнес е Стефан. Негови са идеите, контактите, преговорите. За Иван, наричан в научните статии още Иваница Симеонов, досега се знаеше, че е направил бърза кариера в политиката, че е бил председател на консервативната партия в града, че е бил кмет на Русе, депутат и дори заместник-председател на Народното събрание. Преди години русенецът Иван Иванов става собственик на имот, който е закупил от наследниците на Иваница Симеонов и това провокирало интереса му към живота на този забележителен човек. Дълго време и до преди 2-3 месеца аз се доверявах на литературните източници, на много авторитетни краеведи, журналисти, които са написали много хубави статии, много сериозни статии за Стефан и Иван или Иваница Симеонови. Когато направих нужното литературно проучване обаче, се оказа, че Иван Симеонов и Иваница Симеонов са две различни личности. И това ме мотивира да се изнесе историческата истина за тези много знатни русчуклии. И така Иван Иванов се заравя в документи от Държавния архив в Русе, в архивите на община Русе и в десетки още източници от всякакъв произход. След дълги месеци на проучвания и срещи с наследници на прочутите братя, той написва двете си книги. Историческите заблуди за един бележит русчуклия Иваница Симеонов. Това е заглавието на първата книга. Втората се казва «Братя Стефан и Иван Симеонови, градителите на Русчук и на Нова България». Първата книга особено методично описва неговите търсения по биографията на Иваница Симеонов, успешният политик. За Иваница Симеонов, както и за Иван Симеонов, няма снимки. Не се знаеше до сега кои са децата им, кои са съпругите им. Най-трудно ми беше да разбера, че Иваница Симеонов и Иван Симеонов са отделни личности. Интересното за Иваница Симеонов е това, че Иваница е бил търговец от много висок ранг. Израснал, развил се още по време на турското робство. Тогава тук в вилаета, в Дунавския вилает, за разлика от другите турски вилаети, се дава възможност на децата да учат. Било то в Русия, било то в западни университети. Оказва се, че личността Иваница Симеонов е от Свищов. Той пристига в Русе и преуспява тук като търговец и политик-консерватор, а в търговията е много близък партньор на Евлоги Георгиев. Но кой тогава е Иван Симеонов, братът на банкера Стефан Симеонов?
Първата неточност, която Иван Иванов открива, е в произхода на братята банкери, за които се знае, че са деца на беден учител. Те са живяли и са израснали в бащиния си дом на Самоводската чершия. Можем да попитаме, кой живял тогава на Самоводската чершия? Най-богатите хора там в Търново са живяли там. В същото време проучванията показват, че амбициозният Стефан Симеонов е твърде зает с големи проекти, за да се занимава с банката, и затова вика в Русе големия си брат Иван, който започва да управлява финансовата институция. По-късно се жени за младата свищовлийка Мария и построява красивата барокова къща, в която сега се помещава Никополската католическа епархия. Та това е Иван Симеонов. Той няма нищо общо с политика Иваница Симеонов. За Иван Симеонов аз съм получил най-ценни сведения от начални стартиращи сведения от доктор Константинов. Тя контактува с неговите наследници. Казахме, Иваница Симеонов почива още 1900-та година. Банката фалира след този период. Стефан 1900, а Иван Симеонов, който е собственика на бароковата къща, почива 1930-та година. Неговите наследници са в Германия, зато и малко се знае за тях. Иван Иванов не иска да спори и да се конфронтира с историците и биографите на братя Симеонови и на Иваница Симеонов. Моите книги са адресирани към русенското граждане. Съвременните политици, виждате, те смятат, че животът, че историята започва от тях, а то не е така. Авторът се надява, че неговите книги просто ще добавят ценни данни към живота на тримата бележити българи. В студиото вече е Росен Маринов, ръководител на дирекция Култура и културно наследство в община Свищов. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Независимо от ограничителните обстоятелства, в община Свищов сте подготвили редица възможности за съгражданите си да почувстват коледното настроение. Преди броени дни открихте една коледна изложба, базар на свищовските художници. Какво включва тя? Аз благодаря за поканата. Точно така, оказва се, че точно в това време, в което е трудно да се прави култура, нашата галерия е така сравнително активна и в момента представя цели три изложби в нейните зали. Въпросната коледна изложба Базара, тя е традиционна и включва произведения изцяло и само на свищовски художници. Тази година в нея участват около 40 творби на 14 автори. Изложбата представя различни произведения, масло, акрил, акварел, пластика, керамика, абсолютно богата палитра от произведения, които могат да се видят на място. Не сме правили официално откриване, за да не събираме хора на едно място. Това е противопоказно в момента, но пък галерията работи при спазване на всички противоепидемични мерки. Всеки, който желая, може да я посети, да разгледа, да си хареса нещо. Произведенията се продават. Аз лично се възползвах. Тази година разнообразието е много голямо и се предлагат интересни неща. До кога ще продължи изложбата? Изложбата ще продължи до 10 януари следващата година. Още една много интересна изложба е подредена в художествената галерия. Тя пък е посветена на 185-та годишнина от рождението на патрона й Николай Павлович. Какво включва тя? Това е една много хубава изложба. За нея много съжалявам, защото времето, в което се намираме, не позволява да бъде разгледана така от широката общественост, но въпреки всичко отворена също може да се посещава. Изложбата, както казахте, е посветена на 185 години от рождението на Николай Павлович. Той е роден в Свищов на 9 декември 1835 година в семейството на тогава изявеният възрожденски деец Христаки Павлович, основателят на първото класно училище у нас. Извинявайте, само в момента нашите зрители виждат
виждат кадри, които вие ни предоставихте от община Свищов, от самата изложба. И тук виждаме, може би, лични вещи на самия Николай Павлович. Освен негови картини, това ли включва още изложбата? Да, изложбата включва голямо разнообразие от жанрови на изобразителното изкуство, в които художника се превъплащава много умело, като портрети, исторически сцени, които са така характерни за него, литографии, но също така сме включили и негови лични вещи от Фонда на исторически музей Свищов. Тук е място да благодаря и на галериите, които бяха така любезни да предоставят част от своя фонд на Софийска градска галерия, на галериите в Пловдив и Русе. Останалите неща са от художествената галерия в Свищов. Да, вие започнахте да казвате някои от важните моменти в неговата биография, но трябва да добавим, че той наистина има много интересна житейска съдба. Подпомогнат е от самия доктор Петър Берон, който го взема в един момент под крилото си и финансира неговото образование в Мюнхен. Пък след това Николай Павлович му връща този благороден жест, като илюстрира атласите на доктор Петър Берон. Какво бихте добавили още в тази посока от биографията на Точно Николай така, Павлович? Всичко, което казахте, е истина. Николай Павлович е бил за времето си много така широко скорен човек, защото е имал възможността да се обучава в едни от най-добрите художествени академии в Европа. Става въпрос за тези в Виена и Мюнхен. Така че той е имал възможността да събере най-доброто като впечатления и впоследствие го вкарва в своите произведения. И е също така учител на много от видните имена в българската живопис в следващите години. Така е, завръщайки се в България, той развива много сериозна просветна дейност в цялата страна. Да, и не случайно художествената академия в София известно време носеше неговото име. За да затворим темата за изложбите, нека да представим и тази с детски рисунки на тема Вдъхновителите. Какво стои зад тази инициатива? Тази инициатива е един вид естествено продължение на изложбата, за която говорихме преди малко, и годишнината на Николай Павлович. Сдружение Рисувай с мен, съвместно с художествена галерия Николай Павлович в Свищов, подеха тази инициатива да направят един конкурс за детска рисунка на тема портрет на известна личност, която е допринесла за развитието на културата и изкуството в нашата страна. Изобщо назад във времето. Както казах, изложбата е детска. Тя представя рисунки на деца, които са рисували портрети. Техниките са абсолютно различни. Уменията на децата също са различни. От това, което ги обединява, мога да кажа като част от журито и прави впечатление, е, че всеки един портрет, който включва тази изложба, като го погледнеш на пръв поглед, може да разпознаеш, може да разпознаеш коя е личността, което до голяма част всъщност изпълва така условието на конкурса. Съответно, разбира се, жури оцени тези рисунки, излъчени са първо, второ и трето място, има специална награда на галерията и няколко поощрителни награди, които ще бъдат изпратени на победителите в този конкурс по удобен за тях начин. Няма, за съжаление, да има официално връчване на наградите. Разбираемо е. До кога ще продължи тази изложба? Също до 10 януари следващата година. Поради COVID-пандемията, коледните конкурси на община Свищов тази година ще бъдат само онлайн. Те ще са и само две. Инициатива на 2020 и послание за 2021. Какви са условията и сроковете за участие? Да, за съжаление, тази година конкурсите ще бъдат само два, защото именно тези два конкурса могат да се реализират дистанционно, онлайн, както казахте. Срокът е до 22 декември. Предложенията могат да постъпват на посочените имейли и адреси в обявата на община Свищов. Мисля, че така, тези два конкурса са разпознаваеми, тъй като в годините сме получавали много предложения. Към момента имаме
такива, очакваме още. Наградите отново ще бъдат обявени дистанционно, онлайн на 1 януари, първия ден от новата година, като един вид новогодишен подарък за тези, които са се справили по най-добрият начин. Срокът, още веднъж казваме, 22 декември. Точно. Сега няма как COVID-пандемията да не рефлектира и върху предстоящите алекови дни, които традиционно община Свищов организира в началото на месец януари. Как са планирани те сега? За съжаление, обстановката е такава, че не вещае като че ли скоро да се подобри. И ние като организатори на алековите празници така по-далеко решихме, че няма да можем да ги реализираме в вида, в който са познати и трябва да намерим някаква алтернативна форма. Затова се спряхме на варианта да изработим три видеофилма. Тези три видеофилма са посветени на различни теми, като едната тема ще бъде Алеко Константинов на чужди езици или по-точно неговото произведение Бай Ганю, което по различни сведения е превеждано на повече от 30 езика. С някои от тези преводи ние разполагаме в исторически музей Свищов. Други са в други културни институции в страната. Спряли сме се на няколко атрактивни като звучени езика, които ще бъдат прочетени от изявени ученици в нашият град, за да се чуе как звучи това толкова популярно и емблематично произведение на Алеко Константинов на, да кажем, примерно на турски или на румънски. Мисля, че ще бъде изключително интересно. А другите два филма? Другите два филма, следващият филм е свързан с международният конкурс за късхумористичен разказ Алеко, който е неизменна част от Алековите празници, вече 55 години. Това е един конкурс от международен характер, в който са участвали автори от всякакви страни, да, от различни континенти. Да, точно така. Тази година наистина и неговото провеждане беше под въпрос, но въпреки всичко така водени от крилатата мисъл на Радой Ралин, че светът е оцелял, защото се е смял, събрахме кураж да го проведем. Конкурсът вече приключи, дори е известен кой е победителя, но неговото име ще бъде упоменато именно в този филм. Ще бъдат прочетени няколко от лауреатските разкази в конкурса през годините от изявени културни дейци и актьори на Свищов. И третия филм, Да, накратко, всъщност той е и най-важният, е посветен на къща музея Алеко Константинов, родният дом на писателя, тъй като през 2021 година се навършват 160 години откакто е построена къщата и 95 години откакто е обявена за къща музей. Трябва да завършим този разговор сега, но ще го направим с информацията за това, че Свищов се нареди в топ 10 на класацията на Министерството на туризма за най-обичани туристически обекта в България. Аз ви благодаря за участието и надявам се до нови срещи, когато обстоятелствата позволят отново да бъдете наши гости. Ще благодаря се радвам ви. Да бъда ваш гост. Благодаря ви. Благотворителен коледен базар в Русенския куклен театър набира средства за закупуване на бактерицидни лампи за Културния институт. Инициативата е част от поредицата събития, посветени на 60-я рожден ден на театъра. Повече за благородната кауза ще научите от следващия репортаж. Русенският куклен театър участва традиционно в редица благотворителни базари, но тази година той е в подкрепа на Културния институт. В него с ръчно изработени украшения и сувенири се включи целият състав на театъра. Особено в сегашното трудно, тежко време за театрите, театър има крещяща нужда, буквалния смисъл на думата, крещяща нужда от много неща. В случая тази изложба, този благотворителен базар, я правим конкретно за закупуване на антибактерицидни лампи, които са изключително необходими, за да може театъра да функционира нормално в това трудно пандемично време. Изделията са направени от сръчните ръчички на моя прекрасен екип. И аз съм убедена, защото всеки е вложил душа и сърце във всяко едно изделие, аз съм убедена, че всеки закупил си сувенир от нашата прекрасна изложба, от нашия базар,
Този сувенир ще му носи много радост, много щастие, много здраве и много положителни и цветни емоции. Направихме тези вълшебни ангели и джуджета, които да радват, да топлят и да красят коледната и празнична атмосфера в домовете на нашите малки приятели. Това е буркан, който е направен с техниката декупаж. И с тази техника искам да напомня на малки и големи, че всяко едно старо нещо може да го превърне в нещо ново и не е нужно постоянно да купуваме нови неща. Ето това е моето творчество, една коледна звезда, която е изработена от солено тесто. Нещо оригинално, което наистина е изработено с много любов. И като послание бих казала, това е където отиде, в която и къща да отиде, това дете просто да не забравя за кукления театър в това време, което трябва да се разделим. И като запали свещичката, просто да помни, че това ще мине и ще се срещаме отново. Ние се събрахме, направихме си няколко работилнички, изработихме тези вълшебни неща. Не случайно са вълшебни, тъй като всеки един от нас е вложил част от душата си вътре. Най-вълнуващото беше, че всички заедно участваме в тая инициатива, актьори, должници, и сме убедени, че екипната работа прави чудеса. Искам да благодаря на публиката, която продължава да идва, въпреки страха, въпреки трудното време идва, продължава да ни обича, да ни подкрепя, да ни окрилява. Благодаря им от все сърце, от името на моите колеги. Освен да подкрепят любимите си актьори, като посетят благотворителния базар, за поредна година най-малките имат възможност да пуснат в специална пощенска кутия своето писмо до дядо Коледа. А празничните спектакли на кукления театър останаха от малкото места, където децата могат да се срещнат лично с белобрадия старец и да получат подаръка си от него. Представленията с неговото специално участие са на 16, 19 и 20 декември. Специализирани художествени витрини и двуязични каталози представят произведения от постоянните експозиции на художествената галерия в Русе. Те са изработени по финансиран от Министерството на културата проект. Той е бил одобрен на конкурсна сесия за инициативи в областта на движимото културно наследство и визуалните изкуства в музеите и художествените галерии. Сред целите на проекта е подобряване и усъвременяване на визията на музейните експозиции и съвременно аранжиране на музейните експонати. Бяха ни изработени 6 броя витрини с акцентно осветление от производител, който се е специализиран точно в сферата на музейното оборудване. Целта ни беше естествено да подменим остарелия музеен реквизит. Той не е сменян, може би, от над 25 години. Витрините са предназначени за експонати, които са направени от материал, който е по-чуплив при посещение, за да може да бъдат съхранени. Също така и едно по-естетично възприемане на самите експонати от посетителите. За популяризиране на визуалното наследство от фонда на Русенската художествена галерия са отпечатани 1200 двуязични каталога. Каталозите ни са 4 на брой и те са свързани с нашите постоянни експозиции. Българско изкуство в първата половина на 20 век, основателите на галерията, българско изкуство 80-те години на 20 век и иконата преди и сега. Те са цветни, двуязични, на български и на английски език, съдържат кратък уводен текст, както и каталожна информация към всеки от експонатите. Всички творби от експозициите са представени в тези каталози. Към печатните издания вече има голям интерес не само от страна на галеристите и творците. Всички ценители на изобразителното изкуство могат да ги намерят в сградата на галерията на Борисова 39. Това е финалът на предаването Линия култура тази вечер. Благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се да го направите и следващия вторник по същото време. До тогава!